Здравейте, казвам се Йордан Алабдала, съм специалист по урология, работя тук в медицински център в Пентараймон. Най-често касащите проблеми при мъжете, това е ДПХ, доброкачествена простатна хиперплазия или увеличение на простатата, което вълнува мъжете, особено в възраст след 50 години. Честите симптоми са нощното ставане за уриниране, честите позиви, чувството за непълното изпразване на пикочен мехур след уриниране. Всички тези симптоми в началото може да са леки, в един момент стават по-тежки до напълното спиране за уриниране или невъзможно да отиде човек в тоалетната. Това всичко може да се диагностицира, превентивно да се вземат мерки още при диагностиката на това заболяване. Това става при кабинета на уролога, чрез ехограф, чрез разпитване и снимане на анамнеза. Лечението може да си е абсолютно консервативно, с лекарства, при някои случаи може да се наложи и оперативна намеса.